Искам да ви кажа нещо. Бъдете щастливи за нещата, които имате, но бъдете готови да плачете за нещата, които ще загубите. Здравейте хора, аз съм Божидар Бойчев. И днес правя кратък влог четвърти, да кажа, че ще има фен среща и че отивам с кава един приятел в квартирата. Здравейте хора, аз съм Божидар Бойчев. Здравейте хора, аз съм Божидар Бойчев. Здравейте хора, аз съм Божидар Бойчев. Здравейте хора. На морето във Варна, на морето във Варна, така. Съм там. Ще има също хора, утре фен среща Варна, Здравейте хора, аз съм Божидар Бойчев. Утре фен среща Варна. Здравейте хора, аз съм Божидар Бойчев. Утре фен среща. Ще има също хора, съм там. Така. На морето във Варна. Ще изчакам още малко. На морето във Варна. На морето във Варна. Така. На морето във Варна. Така. Съм там. Ще има също хора, фен среща. Утре фен среща Варна. Здравейте хора, аз съм Божидар Бойчев. Утре фен среща. Ще има също хора, съм там. Ако не съм там, значи съм там. Ако не съм там, значи съм там. Ако не съм там, съм там. На морето във Варна, на морето във... Утре на морето фен среща в това. На морето във Варна, Утре на морето фен среща в това. На морето във Варна, не знам точно на кое море ще съм. Може би ще направя кратко включване. Съм там. Така. Здравейте хора, аз съм Божидар Бойчев.